вие гледате така го правят жените. Връщаме се тук в студиото с Ели Маринова, за да си говорим за това как се тълкуват сънищата. Разбрах за малкото време, което успяхме да поговорим, че наистина не е толкова лесно и елементарно, колкото аз лично си представях. Но вярно ли е, че не трябва да разказваме съня, който сме го сънували тази нощ, преди обяд, за да не се сбъдне? Има ли нещо вярно в това твърдение? Вярно е в това, в което вярвате вие. Ако вие вярвате, че ако разкажете съня до обяд, лошия сън до обяд, наистина той ще се случи, да. Вярно е това, което при всички такива, бих казала, суеверия, вярно е това, в което вярваме ние. Например, ако аз вярвам, че като ми пресече черна котка път, или трябва да се върна, или като съм къде съм тръгнала, ще се случи нещо лошо, а пък ако и наистина. А ако не вярвам, кажа, не ме интересуваш котко, върва си, даже няма идея да забележа, нейното вещание няма да се случи. Важно е това суеверие и това поверие, в което вярваме ние. Тоест, пак си идваме на думата за това, психически как сме настроени към нагласа, да. Нещата и доколко им вярваме. Да. Има ли наистина в популярните сънища, че ако сънуваме нещо хубаво, ще стане лошо и обратното, ако сънуваме лош, неприятен сън, ще се случи нещо добро? До каква степен това може да е истина? Има сънища, които са приятни, когато се сънуват, но така още като се види така проблематиката на съня, за какво се разказва или общите фактори, действащи лица, може би. И какво се случва, как се случва. Например, вода бистра. Всички казват, че бистрата вода е здраве, сила, просперитет, богатство и така нататък, зависи как е сънувана. Но ако тази вода се разлива, от тук нататък вече гаданието, тя не е на мястото си. Значи, това, което се сънува, трябва да е по време, по случване, да си е на мястото, иначе е зло. Ако водата си е вътре в съда или в коритото, или където трябва да бъде, да, чудесно, но ако водата се разлива, това е загуба, това е болест, дори по-страшно. Зависи. Иначе тя нека си е бистра. Но вече калната вода, където и да е, калната вода си е... Искам да ви попитам още нещо, но преди това имаме зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви, господине. Знаете ли, не вярвам на тези неща, но ми се иска да поделя нещо, което ми направи много силно впечатление на времето. Слушаме ви. Сънувах моя тъст, този съвсем кратко, който в съня ми каза: ангеле, ще дойде, ще те взема за един ден, след това ще те върна. Няколко месеца по-късно, при несполучлива операция, се оказах в ситуация, в която в продължение на 24 часа не се знаеше какво ще се случи с мен. Тоест в кома сте бил? Не в кома. Просто неудачно проведена операция за премахване на жлъчка доведе до перитонит, който беше открит малко късно и се наложи за втори път да ме вкарат в операционната. Но така или иначе нещата се развиха по подобен начин. От тогава вярвате ли на сънищата? Не, продължавам да не вярвам, но много сериозно се замислих за тези неща. Освен това, на времето моята покойна баба по бащина линия ми накара с брат ми и с наши братовчеди да спим на Захарчето и отиде до Петрич при баба Ванга. Когато се върна, разказа куп неща, някои, на които въобще не обърнахме внимание, даже на някои се смяхме, на други просто ги загърбихме и те взеха, че се случиха. Така че не вярвам, но се замислям върху тези неща. Благодаря ви, приятен ден. Благодаря. Пък към ти ми не го чухте. Първото, предполагам, чухте, че сънувал човекът свой близък роднина, който му е казал, че за период от един ден ще го вземе, ще го върне и той, нашият зрител, от тогава се замисля върху това нещо. Това си е било богопратено съновидение, Но го е взел и го е върнал. Поредният зрител отново на линия. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Ще направя едно съждение, което смятам, че е полезно за целия български християнски народ. Че в времето на пости, когато се подготвяме за едно пречистване на душите си, в името на рождението Христово,
Предавания и тълкувания с врачки, гледачки, баячки и други надали са най-удачни. Никого не искам да обидя. По презумпция всеки вярва в каквото иска да вярва. Но в Библията пише за дамите като вашата гостенка и за всички други дами, които се занимават... Благодаря ви, госпожо. Благодаря за това обаждане. Приятен ден. Благодаря. Да продължим темата за сънищата. Говорихме за това, ако е хубав съня, дали предвещава лошо и обратното. Ти даде пример. Искам да те питам какво на мен ми се е случвало лично, какво веща е сън, който ти показва, например, че се качваш по стълби нагоре, а когато слизаш по стълби надолу, значи не е обратното, защото много пъти съм чувала, нали, свързано с предишния въпрос, че когато сънуваш хубаво, може да е лошо. Не. Значи хубавото си е хубаво. Качването нагоре, по принцип, стига да не изпитваш страх. Значи, когато един човек сънува, че е качен много нависоко, но не сънува качването, т.е. адаптивния период. Просто директно е нависоко. Така и ако изпитва страх, съответно и да е качен горе после на висините, ще си го е страх и няма да се справи с ситуацията. Когато се сънува самото изкачване, стълбата е права, не е с завой, тогава това е най-хубавото тълкуване. Перфектният изкачване към върха. Okay. Когато някой сънува, че слиза надолу, може да става въпрос не само за професионален или житейски неуспех, а и за болест. Но, ако човек сънува, че слиза надолу с товар на гърба, той се освобождава от товара. Тоест, в такъв случай, въпреки че е надолу... Пак е важен субективен фактор. Имаме пореден зрител на линия. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Имам един такъв въпрос към вашата гостенка. Когато сънуваш умрял твой близък човек и той ти каже, примерно, ела с мен, вярно ли е това, че това примерно означава този сън, че ти ще умреш? Благодаря ви, госпожо, за обаждането. Зависи какъв е умрели. Ако дори когато е много близък, ако сте му имали доверие, нещата се случват 100% от това, което е казал. Ако не сте били в добри отношения, не сте му имали доверие, нещата така не се случват. По принцип, покойните ни близки се връщат да ни покажат, да ни предпазят най-често от наши грешки или от нещо, което предстои да ни се случи. Т.е. опитват се по някакъв начин да помогнат да омекотат удара. Това е най-честото, което се случва. Идват с болка, с тревожни са. Идват за да помогнат и ако могат по някакъв начин да покажат път. Отново имаме зрител на телефона. Здравейте! Добър ден! Искам да споделя един опит. Аз абсолютно не вярвам в сънищата, но не мога да си спомня преди години дали на сън или наяве. Видях една случка, която много ме потресе със своята истинност след това. Просто здрав и млад, моят син получи сърдечна криза и действието, което последва след това, аз го видях абсолютно в детайли. Абсолютно. Не мога да ви кажа дали го сънувах или го видях. Това е. Освен това, аз мисля, че по отношение на сънищата Фройд се е изказал доста ясно. Благодаря ви. Това е силната майчина интуиция. Един много силно интуитивен човек, който няма значение. Това дали е сънувано или е така в будно състояние дошло до съзнанието. Това говори за много силна интуиция. Нищо повече. Тази интуиция само майката ли може да прояви такава интуиция? Не, всички хора сме надарени с интуиция. Имаме си, всеки един от нас в определен момент може да имаме такива прозрения, но обикновено тези прозрения идват преди моменти на върховно напрежение, както се е случило с тази жена. И отново имаме зрител. Здравейте! Здравейте! Искам само да ви питам, ако може вашата гостенка да обясни точно, както Фройд си казва, за съзнателното, предсъзнателното и несъзнателното, защото това има много така връзка с сънищата. Добре, много ви благодаря за обаждането. Ще получим отговор и ще обясним след рекламите по BBT.